В ерата на високите технологии, интернет, мобилни комуникации и социални мрежи, хората имат богат избор от всевъзможни развлечения. Въпреки това, съвременният човек е в постоянно търсене на истински усещания. Такива са и мечтите на Ангелина Иванова. Родена в Търговище, но от 20 години живее в Италия. Собственик и управляващ мениджър на The Point International, една от водещите компании в сектора на доставки на съоръжения и изграждане на увеселителни паркове в Централна и Източна Европа. Има 22 годишен син, когото много обича и с когото се гордее. Госпожо Иванова, кажете ни накратко, кои бяха по-важните етапи от вашата професионална кариера, които ви изградиха като успешен мениджър и предприемач? Основах The Point International през 2003 година, правейки роуд шоу в страните от Източна Европа и Русия. Само с телефон, кола и огромно желание за успех. Години по-късно дойдоха и първите резултати. Гастролиращите увеселителни паркове, които са познати от нас, са първите ми клиенти. За 2 години в този начален период направих доста срещи и създадох добра клиентска база от собственици на всички увеселителни паркове в Италия, Унгария, Хърватска, Сърбия, Гърция, Македония, Румъния, Русия и естествено и България. Като регулярно ги запознавах с новостите в този бранш, новите съоръжения най-вече ги спечелих с индивидуалния си подход, контакт лице в лице и личното ми участие в целият процес. Последваха продажби на малки и големи атракциони, както и резервни части за съоръженията на тези увеселителни паркове. Естествено, последваха и първите запитвания и контакти с предприемачи от България и чужбина, които виждаха потенциал в този вид бизнес и имаха желание да инвестират в изграждане на цялостен увеселителен парк. Имате ли успешна формула за управление? Хората от моя екип виждам техните личности, а не служителите с техните задължения. Отношението ми към тях е като към партньори, а не като подчинени. Не наблягам само на техните задължения, а държа на техните качества и умения. Как успявате да мотивирате вашия екип, с който работите? Не може да се каже, че съм класическият пример на менеджер, който утвърждава своята сила, като разпорежда и контролира. Обичам работата и лично участвам в целият процес. Работя повече от моят екип и това ги вдъхновява и ентусиазира. Действията ми влияят върху мисленето, настроенията и поведението на екипа. Повече или по-малко се превръщат в модел на подражание. Именно в това си отношение успявам да спечеля симпатиите и уважението не само на членовете на моя екип, а и на клиентите. Краткото представяне на Ангелина Иванова включва и фрагменти, изпълващи личното й пространство. Любима книга, свидетел на историята от Артман Хамер. Любими изпълнители Амадео Минги, Клаудио Балиони и Лучио Батисти. Дестинация за почивка, остров Бали. Мъдра мисъл девиз е сентенцията на Уолт Дисни. Желанието е сила и забавно е да правиш невъзможното. Кои са наградите, които вие лично сте получили и които цените най-много? Най-ценната награда, която имаме, е удовлетвореността на клиента и щастието в очите на пасажирите, които току-що са изживели емоцията, която нашите атракциони предлагат. Съвременният човек е в постоянно търсене на истински усещания. Увеселителният парк е фабрика за емоции. Именно тук се създават много силни преживявания, като радост, замайване, ускорение, страх, на промяна между напрежение и покой, предизвикателство и, разбира се, много адреналин и положителни усещания. Забавните паркове потапят в една различна атмосфера, от фантазията до реалността, както малките посетители, така и родителите им. Истината е, че добре прекараното време няма цена и затова хората харесват лунапарковете. Госпожо Иванова, кои бяха по-важните етапи от развитието на The Point International? Първият ни голям за времето си проект беше Виенското колело в Златни пясъци пред хотел Адмирал. След това последваха множество участия в изграждането на световно известни паркове в Италия, в Франция, в Холандия, в Ирландия, Люксембург, в Германия, в Индонезия имаме доставени атракциони, в Казахстан, в Русия и естествено Балканският полуостров. Увеселителният парк в Мол Парадайс е проектиран от господин Валерио Мацоли, един от проектантите на Дисниленд и световно известен дизайнер на забавни паркове и шопинг центрове, с който работим от 2007 година.
Някои от атракционите, намиращи се в парка, стъпиха за първи път на българският пазар и моята задача беше да ръководя целият проект от предпроектното проучване и изготвяне на бизнес плана до изграждането и пускане в действие на целият парк. Знае се, че традиционно всички паркове се изграждат на земя. За мен беше изключително предизвикателство да монтираме и пуснем в действие атракционните съоръжения на терасата на мола. Днес The Point International има офиси в Търговище и в Лониго, Италия. За 11 години фирмата става надежден партньор на всички водещи световно известни производители на атракциони и увеселителни паркове. Участва в изграждането на малки и големи паркове в Италия, Франция, Холандия, Ирландия, Люксембург, Германия, Индонезия, Казахстан, Русия, Балканите. Доказателство за качеството на предлаганите услуги и съоръжения е сертификатът ISO 9001-2008 и множеството признания. Последните проекти включват изграждането на увеселителен парк в Мол Парадайс София, атракционния комплекс Леденика във Враца и доставянето и монтажа на карусел на площад Македония по поръчка на община Скопие. Те са голямо предизвикателство заради спецификата на двата парка и поради факта, че от проектирането до изграждането трите проекта се извършват едновременно. Защо се ориентирахте точно към тази дейност и кое е специфичното за вашия бизнес? Бизнесът е непознат у нас, но по света има хиляди паркове, които носят радост на посетителите и добри печалби на техните собственици. Във всички страни от бившият социалистически лагер има вакуум в този сектор. Държавните паркове или са закрити, или са приватизирани и имат огромен потенциал за развитие. Истината е, че навсякъде има деца и възрастни, които търсят този вид забавление. Какво предлагате на вашите клиенти като портфолио от услуги? Предлагате ли им поддръжка, обучение и последващи консултации? На нашите клиенти ние предлагаме работещи концепции за увеселителен парк и развлекателни комплекси и атракционни съоръжения, които са съобразени с бюджета на клиента. Предлагаме предпроектно проучване и симулация на бизнес план, проектиране, изграждане, доставка и монтаж и пускане в действие на атракционите, обучение на персонала, гаранционна и следгаранционна поддръжка, доставка на резервни части, последващи консултации за реклама и стратегии за привличане на посетители. Доказателство за признанията и успехите на компанията са множество награди като Златния печат и Златна монета за европейски мениджмънт и социална отговорност на Съвета на Европейската бизнес общност. През 2012 година Руската асоциация за паркове и производители на атракциони връчва на госпожа Ангелина Иванова диплома за специалист в културно-развлекателната сфера. Имате награди за европейски мениджмънт и социална отговорност. Какво са тези награди за вас? Повече задължение или повече престиж? Ние носим и имаме социална и морална отговорност за съоръженията, които доставаме. Затова работим само със световно признати производители. За нас качеството е и гаранция за абсолютната безопасност на ползвателите. Наградите, които получихме, са нашата висока оценка за отговорността, която сме поели. Каква е визията ви за вашата компания до края на 2014 година и кои са проектите, които предстои да финализирате и да разработите? До края на 2014 година ни предстоят два големи и интересни проекта. Единият е изцяло наш и той е свързан с нашата лична инвестиция в закупуването, обновяването и развиването на увеселителен парк. А другият е изключително предизвикателен, защото е изграждането на 80-метрово виенско колело в река, в центъра на съседна източноевропейска столица. В какво се изразява социално-корпоративната отговорност на The Point International? Корпоративно-социалната отговорност на The Point International се изразява в няколко области. Едната е обществото и това е най-важната, защото за нас е
изключително важно и отговорно да доставяме качествени и безопасни атракционни съоръжения. Другата област, в която се изразява нашата корпоративна отговорност е човешкият капитал и условията на труд. За нашите служители ние предлагаме безопасни условия на труд, държим на тяхната удовлетвореност и ангажираност и също така им предлагаме обучения и развиване в сферата на нашия бизнес. Нашата корпоративна отговорност е и в сферата на знанието и образованието. Ние сме направили много дарения за спортни съоръжения за детски градини в областта. Също така предоставихме храна и провизии на бедстващите от наводненията в Сърбия, Босна и Херцеговина.